Протестите бяха два вида през 2013 година. Започна с февруарския протест, така известен, който изглеждаше много справедлив, много искрен и действително в част от хората се прояви този гняв от всичко, което им се струпваше през годините, което се струпваше като недоволство, което се набираше като гняв срещу една система, която си играе, или едни политици, които си играят на държавници и в крайна сметка целият товар е обикновен върху обикновените хора. И този товар е сипал се във вид на високи сметки за ток, като че ли взриви или т.е. запали петила. И всичко това беше много справедливо, много хора съвсем искрено излязаха на улиците. Но много бързо се разбра, че този протест се дирижира. Лека-лека искреният гняв беше сменен от извеждането на преден план на едни хора, които се нарекоха говорители на протеста. Исканията изведнъж от борба срещу монополите и срещу енергийната мафия премина в искане на оставка на правителството, смяна на системата. И тогава все още всичко изглеждаше като че истинско. Но нали, хората казват, че трябва да мине време, за да може да от дистанцията на времето да се оценят някои неща. И мисля, че това време, макар и малко, в разстояние на 7 месеца, от февруари до сега, показа горе-долу истинските сценаристи и истинските причини за тези протести. И сега виждаме на първите редици на антипротеста, на антипротестиращите, на протестиращите срещу президента Плевнелиев, на протестиращите в защита на правителството, същите лица, същите активисти, които бяха начало на февруарските протести. Те сега са от името на протестиращите, като първа новина вече месец и половина, заедно с управляващите дискутират новия изборен кодекс, новия изборен закон, заедно с правителството дискутират мерките за справяне с кризата и полека-лека се изяснява картината за този, който иска да се изясни, всъщност кой и защо провокира февруарските протести, кой и защо повярва, че те са истински, след това са усети и са удръпни. Не беше твърде късно това удръпване и до какво доведаха тези протести, и те случайни ли бяха, или бяха финансирани, подготвени и приятели от високите сметки, но малко по-късно разбрахме, че същите такива високи сметки преди това са били пробвани в една от руските автономни области. Бяха пробвани в една от прибалтийските страни, беше пробвана същата схема в Чехия и се видя, че действа абсолютно безотказно този дразнител. Моментално се пали фитила, хората излизат на улицата и оттам нататък всички сценаристи, които прекрасно са освоили дисциплината психология на тълпата, много добре могат да насочат гнева в една или друга посока и този спонтанен гняв след това да свърши една неспонтанна работа, по начина по който се свърши такава неспонтанна работа от спонтанния гняв на хората през лятото на 90-та година, когато от искането за свалянето на комунистическите символи и се стигна до инсценирания палеж на партийния дом, но много от хората, които отвън бяха и искрено протестираха, се радваха с момента и не усещаха, че участват в една масовка на нещо, което е дирижирано, планирано, съществено от тези опитни играчи. Но пак трябва да мине време, за да може да се осмислят тези неща и за съжаление, като че ли играчите вече толкова години от онази страна,
които познават психологията на тълпата или познават психологията на народа, която психология те са формирали в продължение на 45 години до 89-та година, тези играчи са същите. И те отново са на власт и ние ще посрещнем новата 2014 година, отбелязвайки 25 годишнината от началото на промените и 70 годишнината от окупацията на България от Съветската армия, с правителство и партия, начало партия, която празнува 9 септември като свой празник, правителство, което е моделирано от службите за сигурност, с мнозинство в парламента, в което агентите на държавна сигурност се ползват с одобрение, почет и са избирани за народни представители. Не само това, се убеждава се повече обществото, че такива хора е нормално да се да вземат високи позиции, защото всички, които не са били членове на БКП или не са били членове или не са били на агенти на държавна сигурност, вероятно са били недостойни, неталантливи и не са заслужили честта да бъдат поканени в тези репресивни органи от тогава мъдрата и управляваща комунистическа партия. И това е към онзи период. Осъзнахме, че всъщност това, което се случи тогава, беше един опит за преврат или харесва или ни харесва правителството на ГЕРБ, на Бойко Борисов, намирайки кусури в езика, в възпитанието на един или друг член на това правителство и на това мнозинство, полека-лека се осъзна, че всъщност това, което се замени това мнозинство на ГЕРБ, е доста по-страшно и по-опасно и доста по-целенасочено изпълнява или чужди интереси, и по-скоро руските интереси. Било по отношение на геополитическата ориентация на България, било по отношение на енергийната независимост, в крайна сметка всичко това води до един и същи резултат. И тук изниква един въпрос, защо това не се усети в периода февруари, началото на метежа според мен, до изборите. Защо не се осъзна от всички, които виждаха какво може би ще се случи, опасността да дойде тази коалиция и това мнозинство и защо демократичните, десни, проевропейски сили не работиха заедно за спиране на това мнозинство. За спиране идването на това мнозинство абсолютно откровенно про-държавна сигурност и про-кремълство. На тези въпроси не се отговаря вече няколко месеца. Не се отговаря и на един въпрос, защо протеста спонтанния, масовия, стана чак благодарение на назначението на Пеевски на 14 юни, а протеста масовия, солидарния, спонтанния на всички нормални здравомислещи и десни хора, и партии, и всички, не стана на 13 или на 14 май, като протест срещу огромната манипулация, която се извърши на 11 май с деня за размисъл. Защо това се прие спокойно? Защо това се преглътна от много хора? И защо нямаше това негодование от тази наистина абсолютна това абсолютно активно мероприятие, което беше разиграно тогава? За съжаление, тези въпроси според мен продължават да седат и седат до ден днешен, защото този искрен протест, това, което се видя по улиците, всъщност показва огромната разделеченост между обикновените хора и тяхното желание, политиците и политическите амбиции на хора от различни ръководства на партии, които си правиха свои сметки зад сметките на хората, които са на улицата. Защото този протест, с тази надежда, с тази спонтанност, с това излизане на наистина интелигентните, образованите, недоволните, необразованите, всички, които не искат държавна сигурност, комунистите и всичко това да ни се струпа отново след 24 години и да ни управляват по този начин демагогски, демонстративно, всички тези хора трябваше, т.е. този устрем трябваше да бъде използван, трябваше да доведе до падане на това правителство, но странно защо точно в момента на най-големия устрем се започнаха вътре противопоставяния, караници,
разделяне на групи, този има право да протестира, оня няма право да протестира, този бил по-десен, този бил по-автентичен. И това доведе до това полека отдръпване, което за съжаление днес води до едно състояние, в което протеста го има в главите на хората, но протеста го няма като масово с улицата, защото много хора започват да се усещат като че ли, че ги използват в някаква игра. За мен лично е необяснимо защо след като протеста беше толкова масов и след нощта на така речения бял автобус, защо на следващия ден се продължиха същите разходки, същите весели игрички, същото обикаляне, вместо да се каже, не може така да се действа и хората да не мръднат оттам и да бъдат призовани. Не от Фейсбук, от лидерите, от администраторите, от всички тези, които изведнъж почнаха да се появяват като диспетчери на протеста. За мен няма обяснение това. Няма обяснение защо 16 август беше пропуснат, защо негодованието от това, което ми беше демонстрирано като организиран контрапротест с платените автобуси, които дойдоха от цялата страна, за да подкрепят правителството, специално с осигурените коридори от страна на полицията, с тази демонстрация на организирани, облечени бели фанелки с национални знамена, малцинствени групи, които не знаеха срещу кого протестират, но създаваха една масовост. Това не предизвика ли гнева на всичко десно, нормално мислещи, да се кажат, абе хора, това не може да се търпи. Не, продължиха отново разходки и даже по-лошо започна образуването на групи, на партии, на блокове и вътрешното противопоставяне отново. Ти можеш да протестираш, ти не можеш. Ама защо ти оглавяваш, ама защо ти излизаш навънка? Нещо, което достави огромно удоволствие, вероятно, на управляващата партия и тя използва ситуацията, за да може вече да наложи си това, че има едни протестиращи, едни контрапротестиращи, те са равностойни, всеки ден са един до друг в новините. И вече не протеста е изявата на гнева на хората, а не тук има някакви групи, едните са така, другите са така, значи обществото е разделено, няма единно мнение. И дали всичко това се прави случайно и дали една грешка, и т.е. грешка ли е назначаването на Пеевски, и толкова ли не се разбира от хората, които се занимават и поне се занимава и с политика толкова години, защото предполагам, че от обикновения човек не всичко може да се разбере, защото обикновения човек дори няма памет и натрупвания от политически събития, които да са му в главата, за да може да прави взаимовръзки. Но политиците са длъжни да правят тези взаимовръзки. Да не забравят минали събития с подобни рефлексии и знаци, да се разпознават знаците отдалеч и да се види, че всичко това, което ставаше като назначение на Пеевски, назначение на заместник-министър на вътрешните работи, назначение на главен секретар, т.е. отговорен секретар на Министерството на външните работи, агент на държавна сигурност, на две управления на държавна сигурност. Изгонен преди това и отзован от посланнически пост, сега възстановен и назначен. Т.е. цялата реабилитация на агентите на държавна сигурност беше направена демонстративно, съзнателно, според мен, а не са отделни грешки и в цялата тази демонстрация като че ли не толкова целеше вътрешно да предизвика гняв. Цялата тази демонстрация за момент се опитвате да я погледнете от външна гледна точка. Какво дипломатите на нашите съюзнически държави, какво дипломатите на страните членки на Европейския съюз и на НАТО пишат в ежедневните си доклади след всяка една от тези грешки. Ще имаме страна, приета член на Европейския съюз и НАТО, наш съюзник, предстоят определени геополитически сътресения в Близки изток. В тази страна всеки ден се реабилитират агенти на държавна сигурност, всеки ден се реабилитират хора от силовите структури на СИК, на ВИС. Всичко това се приема за нормално, за областни управители се назначават такива хора. И всичко това като че ли се прави с демонстрацията навън. Вижте, това е
Това ще бъде управлението. С тези хора вие ще контактувате. Представете си само значението за шеф на ДАНС на пенсии, как изглежда в очите на шефовете от Secret Service, ВВР, ЦРУ и всички онези служби, в които тукашното правителство казва, мнозинство казва, от тук нататък вие се общувахте с там с Цветанов и с Борисов, от тук нататък ще се общувате всичките тайни с Пеевски. Но той е млад, готин, успял, човек от 30 години и много ги разбира тези работи. Всичко това погледнато отвън, като го наредим, виждаме и на мен лично ми става страшно, защото ми става страшно как ние изглеждаме в очите на нашите съюзници и партньори. И онзи ден, когато видях ситуацията с събличането на треньора Петев в българските новини и следващия ден начина по който световната преса и световните спортни издания са отразили това нещо, виждам, че абсолютно по същия начин изглежда нашия политически живот, абсолютно като тази сценка, която се разигра на пресконференцията на Левски. По този начин ние изглеждаме там и ние трябва да искаме да имаме уважението, те да ни приемат. Не, няма да го имаме, но това не го правим, защото ние не сме достойни. А защото според мен всички целенасочени действия на това правителство са насочени точно това, за да ни накарат да бъдем отблъснати от Европейския съюз, да бъдем накарани да бъдем не лоялен партньор, защото не може да си изпълняваме задълженията, както се казва в доклада на министъра на отбраната. Не може да си изпълняваме съюзническите задължения, защото нямаме самолети, хеликоптери и еди коси. Значи ние ставаме една страна, която е нелоялна и към европейските политики и правила, към натовската политика и като че ли съзнателно тласкаме Европа да се откаже от нас, за да може да ни тласне това управление в преградката на евразийската политика на Русия и на Путин. Всичкото това, защо се търпи от дясното пространство, защо в дясното пространство няма единомислие да се спре това нещо, защо там продължават караниците и всеки ден взаимните обиди, за мен е абсолютно неясно. И ако има някакви поуки от всички тези протести, е, че протеста, ако има смисъл, ако не искаме да посрещнем 70-годишнината 9 септември като празник отново, а искаме да отпразнуваме този мрачен ден като, и то официално като ден на съветската окупация на България, ако не искаме да отпуснем 25-годишнината и промените да ни управляват същите хора, които мислихме, че са отстранени, би трябвало да направим нещо. А това, което трябва да направим, може да направим само с усилията на много хора. Не може да го направи една групичка, не може да го направи реформаторски блок, не може да го направи някоя нова формация, може да го направи съзнанието, че всичко това, което се изчете в докладите и на Груевки, и на Алекс, и на Красен, цялата тази тревога може да бъде променена, ако изначално се промени управлението, ако изначално се променят правилата, това не може да стане без промяна на Конституцията. Не може да стане без пренаписване на тези основни правила, с които бяхме прекарани тогава на кръглата маса, да се занимаваме две години с Конституция, докато всички други соцстрани се занимаваха с правенето на закони, с приватизация, с отваряне на досията, с реална работа и тогава и Полша, и Чехия, и Унгария тръгнаха, а ние две години си играехме тук да правим Конституция. Всички от тези страни го направиха без нова Конституция. Тази Конституция заложи капаните, заложи изискуемия стаж за съдебната система от преди 10 ноември. Това задължително заложи за съдии да бъдат избирани само бивши проверени от БКП кадри. И до ден днешен те се възпроизвеждат и възпроизвеждат. И това няма да се промени нито с заклинание за съдебна реформа, нито с палиативни мерки. Това може да се промени с промяна на основния закон. За промяна на основния закон се изисква мнозинство от 3 към 1 срещу мнозинството на БСП и ДПС. И въпросът е как този протест може да внесе разум или как някакво ново движение или партия може да внесе разум сред другите и да каже хора, стига сте се карали. Тези, които искате да отговорите на желанието на хората, на малото поколение, за отпушване на правилата, за отпушване на системата, съберете се и променете основния закон. И влезте в бъдещ парламент с идеята и обещанието, че влизате, за да промените новия закон. А след това правете кой каквото иска и се разделите на колкото искате различия.
И това мисля, че е голямата задача и големия смисъл, ако нещо ново се появи. И с мен много хора говорят и водят разговори на протестите и с много млади хора. И тръгнаха дори с инициативата за създаване на движение, което по спонтанна идея нарекаха и дори запазиха име в съда, движение 22 септември. Движение 22 септември като символ на независимостта, независимост не само от Русия, независимост от държавна сигурност, независимост от управляващата ни комунистическа до ден днешен партия през различните си прояви, но най-вече като някакъв знак, че искаме да променим не само евентуално датата си на националния празник, да празнуваме нещо, което ние сме направили и е направило за първи път държава, не само княжество и не част от някакъв чуш мирен договор, а наистина да бъдем нещо различно. И това движение, хората, които имат желание нещо да направят, предлагат да е отворено с призив към останалите политически сили, които не се чувстват съидейници на БСП и ДПС, заедно да създаде конституционно мнозинство и това да бъде свръхзадачата, която да обедини повече хора, да обедини негласуващи, да запали младите хора, да се забравят за момент някакви различия, докато наистина не се преобърне тази система, която ако не се преобърне, ще продължава да се крета, ще продължават да ни управляват същите механизми, ще продължават държавна сигурност да потрива ръце и ще продължават да ни караме да се чувстваме неудобно, ако наречем, че протестът е антикомунистически. Да, 25 години след падането на комунизма, това, че ни управляват комунисти, е причина за нашия антикомунистически гняв и протест.